Играеме гонги и то с бирен фъстък от новият Snooks Snacks Mix. Така, тук ги фащаш и първо ги правиш така. Тук взимаш и правиш. Оп, ето, виж как тръгва веднага. Оп, ето, виж как тръгва. Браво бе. Ето, сега 5. Сега ги пускаме. Сега взимаш едно и трябва по 2 да взимаш. Браво. Всичките ли ги се? Кога? Е сега. Добре, давай. Така мяташ едно, взимаш 3. И сега мяташ още едно и взимаш последното. Ето, 5. Сега, тук е по-сложното. Мяташ едно, оставаш 4. 4. Олеле. Майк. Yes! Че Добре. да си бил в някой Добре. сериал. Така. Играл игри. Сега най-сложното нещо. О! Как го направи? Чакай сега. Я, това ми го бутни тука. Опа! Много добре се справи. Да взема да пробвам и аз. Еми, ще пробваш в следващото видео, така че, скъпи приятели, последвайте профила на Елит и очаквайте нейното видео да видим дали ще се справи с гонги. Пожелайте ми късмет в коментарите. И очаквайте видеото.